началото на празника на Гергьовден, битата, която е посветена на Свети Георги, се търкаля, за да обиколи нивите и плодородието за идущата година да бъде голямо. Хайде да запомним битката! Пана е детето! Гергьовден, това е деня на Свети Георги, победител на овчари и пастири. Той е християнин, проповяда християнската вяра на останалите хора. Той е силен, храбър момък. Затова в иконите е изобразен като силен воин, качен на кон, с копие в ръката и смасан змей в краката. В едно царство змея се настанил и спирал водата на хората. Като заведат по една девойка да я изеде, тогава им пущал вода. И минавали дните и така младите хора в това царство свършили. И дошло ред на царската дъщеря. Завежда царската дъщеря на определеното място, тя сяда и почва да плаче. Тогава Свети Георги минава и се спира при нея и тя разказва защо плаче и какво й предстои. Змея идва, той с копието направо в устата на змея, както е отворил устата да лапа девойката. Затова на Гергьовден, на този ден, ние българите празнуваме деня на храбростта на българските войни и се освещават войните знамена. По стар български обичай в всяка къща с цветя и зеленина се украсяват вратите, правят се люлки, люлеят се деца, големи и възрастни хора за здраве. Теглят се на кантар и се поръсват с светена вода. На този ден се колят агнета за курбан на светеца, а от кръвта се правят кръстчета на челата на децата. Месят се обредни хлябове, пеят се песни и се бият кръстни български хора. В нашия край, Благоевградски, имаме местност, която се казва Коцолак. На върха, на този връх има един 500 годишен дъб. Той е разклонен с много големи клони и се вързват по 4-5 люлки. Там се люлеят деца, мъже, жени и песни се пеят. И след това се отива, яде се печеното агнце. И накрая се играят кръстни български хора. Мама Георги дома, сино Георги, Георги. Мама Георги дома, сино Георги, Георги. Я послушай, Георги, кой бе толкова срано. Я послушай, Георги, кой бе толкова срано. Дали славей пее или гълъб гука. Дали славей пее или гълъб гука. Нито славей пее, нито гълъб гука. Нито славей пее, нито гълъб гука. Най-ми е запяла хубава Ирина. Най-ми е запяла хубава Ирина. Хубава Ирина, като юбра